Здравейте, потребители на YouTube. Ние сме Adventure Games, аз съм Headkill, а това е The Best Driver. Днес сме в играта Small World. Аз съм този с черните дрехи, а The Best Driver е някакъв бавно загряващ, който почна да играе скоро. Аз съм 22 левел, той е 10 левел и все още е бавно загряващ. Ще прибия, ако кажеш още нещо. Не може, той е дебел и се движи бавно, така че не може. Това е неговата къща. Както виждате, ако искате линк на играта, ще ви изпратим след като приключим клипа. Под него ще има линк. И сега ще ви покажа моята къща. Да идвам, бре, брат. Както искаш, не ме нарече така. Ти си гей. Пока си пича. Ти пак къв си е. Пидерас. Мале. Скоро ще дойдат и другите от Adventure Games. Само това ще ви кажа. Един от нас е болен. Това е The Best Driver. Не е вярно. Пекън е болен, известен като Extreme Game и Шидър. И Шидър е болен? Да. И Петък 13 е болен, жиката. Не. Абе, махай се, бе. Махай се от къщата, ми проваляш хубавия фон. Може да ви е много интересна играта, но малко ще отидем на други места. Скоро няма да е така. Ще разгледаме нещата. Да. Без The Best Driver. Да, бе, аз съм тук. Спри да ми пипаш MP3-ката. И те пипам. И аз пък не ти вярвам. Аз ти казвам, че не пипам изобщо. Гледам ти. После ще отида на... при един мой приятел VIP, който е доста готин. Той е 21 левел, пък аз съм 20 левел. После между другото може да отидем при Кеша, ако искаш. Окей. Тя нали ми е гаджето в играта? Ага. Аз ще светна лампата. Ти пък не ми пипай лампите. Остави ми шейковете ви. Кой ти е дал да ги... Аз не ти пия шейка. Аз пия такова. Чай малко. Такова, спида. Енергийна напитка. Не. Пия кафе. Кафе пия. Кафе. Още малко и стана 30 левел. Опа. Вчера, ако знаеш, какво си бях купил. Кой си беше купил? Фойерверки! Пуф. Браво, и аз имах. Голям си леглове. Вече няма снимам клипове с тебе. И що? Защото си легли, нали ти казах току-що. Има нервиш. Посмей само. Какво? Седни на легло, седни просто на дивана и се пусни нещо за гледане. Няма нищо. Пусни си да гледаш просто. Когда пускам нищо в вистата, не мога да ти прибавям филми. Тогава как една моя приятелка успява да го добави? Този филм не е мой. Аз не гледам женски филми все пак. Той е някакъв филм на моя приятелка. То тук няма нищо, бе. Няма никаква превиста. Да погледнем как бе става. Хубаво сега стоя отвънка. Аз ще стоя в хубавата къща.
Как посмя? Ще те убия. Днеска се обръснах. Така ли? Да. Ти винаги си бил О, бързо. пилешко. Не ми се яде. Айде ще хапна малко пилешко. Че малко. Аз ще... Чакай, защото ще вляза. Ще отворя, ако искаш. Добре, Ма ти не искаш, айде, така няма че не отварям. искам. Добре, казах. Кучето ти влезе вътре. Сега представи си кучето да влезе вътре. Чай, куче, къде си? Ето те. Искам да те падна. Лоу, ту. Чай, че ти куче много мърда, бе. Виж новия му